Сега микрофонът е в моята десница и сам ще ви кажа кой всъщност съм аз. Привикнах да бъда безумния рицар, жадуващ победи над време и власт. Съдбата ми пращаше грозни честитки. Служебни, съдебни, каквито се щеш. До тук ми дойде от безсмислени битки. Скретени, сгамени, с всякаква гмеж. 100 пъти желаях да перна упор устите мусни с някой топор. Но все се въздържах. Накрая ги губих. Клеветници мои, честит ви позор. Сега съм богат. Имам 100 милиона. В пари ли, в мечти ли, не знам наизуст. Жадувам за празници. Хей, примадони, гърмете шампанско. Танцувайте блуз. И все пак не знае защо ми нагарча понякога. Келнер, налей ми Смирнов. Аз пия до дъно, готов да похарча и 100 милиона за капка любов.